Преглътна ли? Да. Телешкото ли? Да, Black Angus я хапнах, но не дразним хората, че тази седмица се пости и аз съм грешник в момента, така че не искам това да го на показ да го изкарвам. Добре, то съжалявам, но вече е на показ. Ти искаш да ми подариш авторитет. Има сега, както вече уточнихме от самото начало на днешния предиобед, днес е сряда. Тъй. Така. А в сряда е време за поредицата ни Мистичната България, в която репортерът на предиобед Ирена Григорова ни разказва истории за малко популярни древни места по нашите земи, които обаче имат огромно историческо значение. Днес Ирена ще ни разкаже каква е историята около откриването на един от най-важните български символи – розетата от Плиска. Здравей, миличка! Здравейте! Този път имаме информационен повод, защото март месец е одобрен идейния проект за стартирането, направенето на новите лични карти. Те ги наричат лични карти поколения 2019. И всъщност розетата от Плиска е приета за един от символите, който ще бъде върху личните ни карти, което е изключително. Защото ако има нещо, което българите припознават като свой знак и свой символ, това са мадърския конник и розетата от Плиска. Затова много ми се прииска да разкажем историята от откриването до сега на розетата на Плиска, като много интересно оказа се, че и двата наши символи, и розетата и мадърския конник, са свързани с един и същи човек. Откривателя на розетата е професор Станчо Ваклинов, а той е работил и дълго време по разчитането на символите върху мадърския конник. Двата символа са свързани с него и за мен е голяма чест да си припомним и да така отдадем чест на този велик учен. Добре, да го направим. Сега. Милиони българи у нас и по света я носят на врата си, имат я в дома си и я приемат като знак за принадлежност към древен род и свещена родина. Откритият през 1961 година малък бронзов медальон е един от най-обичаните български символи. Каква обаче е историята му, как е открит и можем ли със сигурност да кажем какво означават руните по него? Професор Маргарита Ваклинова, средновековен археолог и бивш директор на археологическия институт с музей Камбан, ни разказва за времето, когато покойният и съпруг, професор Станчо Ваклинов, намира розетата при разкопки на първата българска столица Плиска. Откриването на розетата е много интересно. На практика, розетата е един предмет, който е без паспорт, както ние казваме. Защото той не е намерен в контекста на истинските археологически обстоятелства. Значи в пласта от епоха, която се свързва директно с нея. В Плиска, столицата първата на българите тук, на юг от Дунава, има вътрешно укрепление, едно тухлено укрепление, в което са включени всички сгради, които имат отношение към личността на хановете, на владетелите и тяхното семейство. Там, между другото, се намира и храма, който предполагаме, че Омуртаг е направил, издигнал. Съвсем в близост до този храм, съвсем в близост до двете сгради, които се определят като жилищни сгради, и до басейн, който има отношение към баня, е бил съоръжен един басейн. Това е водохранилище. Когато разчистват една част от настилка, върху която има някакви останки от вече от епохата на началото на Второто българско царство, там се намират голямо количество. Това са обрезки, парчета, щупени предмети и така нататък, и пещичка, в която те са се топели. Тоест, в тази епоха там има работилница, за която са били приготвени за претапяне тези предмети. И между тези предмети е тази розета. Си представете съдбата на този уникат. Какво ли се е случило с малкия медальон, че е стигнал до това да бъде претопен и дали изобщо е бил даден за преработка? Съвсем в близост, отчасти застъпвайки работилничката в една друга епоха, се е намирала владетелската юрта. Дали пък той не е бил част от нея? Не е изключено да е намерен там, където е юртата, която е съвсем в близост. Те просто едва ли не се засичат, деца казва. Тя е намерена, ей така, при такива по-ненормални обстоятелства.
че принадлежи на българската култура, че има отношение към българите, това е абсолютно гарантирано. Защото на лицевата част, на лицевата плочка, която е съвсем малка, имайте преди, че розетта тя е под 4 см в диаметър, заедно с лъчите. Значи има един център и 7 тъпи лъча. И отзад една бримка, метална, с кобъл, по която е служила за прекарване на каишка или прикрепване към нещо. Хипотезата е, че тя е стояла ето тук, на кон. Има знак, който ние намираме върху тухли, керамиди, обработени камъни и разни други предмети, които имат отношение към строежите и така живота обикновено и най-вече на династията, владетелската династия на българите. Намират се в Плиска, намират се в Преслав и изобщо и всички строежи, които са били правени в епохата на Първото българско царство. Някой казва, че е знак на Дулу, други казват, че е знак на Тенгри хан, върховния бог на династията. Тези смятат, че просто представлява знак на производителя, който е работил. Едно от първите тълкования, което и до днес се приема, е това на професор Веселин Бешевлиев. Той стига до заключението, че на седемте лъча има изписани знаците на 7 небесни тела. 5 от тях са планети, а другите 2 са Слънцето и Луната. Такова нещо няма открито и като тип на предмети, и като така, като знаци, като руни, които се намират на самия предмет. Нали, то е изключителна находка, по която се спори, по която се пишат, изказват хипотези, по-реални или по-фантастични, по-крайни или по-предпазливи. Нали? Но всеки случай уникат във всяко едно отношение. Аз не употребявам думата уникат често, много рядко даже употребявам и не я обичам, но това е един от редките случаи, в които думата уникат има абсолютно смисъл да бъде употребена. Надписите от времето на хан Мутак, които имаме запазени в значителна степен някои от тях, започват с такова кръщче. Това е началото на текста. Очевидно има свързан текст, а знака отпред доста често се тълкува като знак на Тенгри хан. Всеобщо мнение е, че този медальон е имал магическа функция, а наличието на символите на небесни тела говори и за дълбоко познаване на небето. Такива предмети са носили доста често, амулети са се носили непрекъснато и от хората в епохата, и от животните, които те са използвали. Отначало за розетата знаят само нейните откриватели и тесен кръг от учени. След това обаче, чрез игралните филми и романи, тя навлиза в сърцата на хората и заема мястото на символ на българското, като пряко се свързва с владетелите от митичния род Дулу и бог Тангра. Идва ред и на най-тайнственият знак на предмета. Този в неговия център. Прието е да го смятаме свързан с прабългарите, но истината е, че той се среща в огромен ареал от време, от протоисторията до средновековието, когато българите са вече християни. Ами, аз ще ви кажа, ето соларен знак е свастикът. Пък ние намираме и свастиката се намира, ето къде имаме и в съдове на траките. Епсилона с двете хасти по същия начин. Ами има опити да бъдат правени четения на Ювиги, нали? Че е написан Ювиги. Има идея, че е пък на бог Тенгри. Официалната археология може ли да допусне, че този знак е пътувал с българите през хилядолетията, много преди това? Може, разбира се. Може, разбира се. Неговите 2 елемента се намират в руническите знаци, а намират се и отделно едната само хаста, да речеме, с вито. Може, защо да не може? Те се намират по-отделно вътре в тези рунически знаци, които са използвани, очевидно, от българите от Орхоно-Енисейската, нали, писменост, от Западен Сибир. Може. Самият откривател на розетата, професор Станчо Ваклинов, смята, че тя е сменила предназначението си. По принцип той си мисли, че от знак на бога Тенгри това се е превърнало в родов знак на българите. Става на династията знак, че е ретранслиран
преминал през едното е минал в родов знак на българите. Да се върнем обаче към откривателя на розетата. Професор Станчо Ваклинов е легенда в българската археология. Името му е свързано не само с нея, но и с работата му над Мадарския конник, а и с откриването на гроба на Чергубил Мостич, един от най-силните и влиятелни хора от Златният век на първата българска държава и външен министър на цар Симеон и цар Петър. Аз се влюбих в съпруга си. Влюбих се без да го познавам. На първата конференция археологическа, на която присъствах в залата на голямата зала на Българска академия на науките, той излезе да говори на сцената и аз припаднах просто. Той много хубаво говореше, той много знаеше, беше много чарован, имаше най-красивата усмивка, която може да се каже, че има един човек, и ни прекрасни изкрящи очи. Просто беше и аз ще го харесах. Професор Станчо Ваклинов си тръгва от този свят преди 40 години и не вижда възхода на своето откритие. Името му обаче завинаги остава свързано с знакът на българите. Сигурно щеше да му бъде приятно. Сигурно щеше да му стане драго, въпреки че поначало археолозите са хора, които, нали ви казвам, те се крият зад предметите обикновено. Там стоят те, като техен фон. Не беше във витрина. После влезе във витрината. Много пъти сменявахме витрините от тогава. 55 години, реално, аз работя. 55 години тя си е тука. А сега влиза просто с злом. Влиза тотално в живота на българина. И ще остане завинаги. Всъщност, така да кажа, това, което откриваме, е вечно. И то ще си остане вечно. И това е и смисъла на това, което правим. Смисъла и на археологията, и на изследванията ни, на откритията ни. Всеки може да ги види, всеки може да ги преживее и ще останат завинаги тук, при нас ще останат. Разказът ти за историята на розетата ще продължи и с другата сряда. Какво ще имаш да ни кажеш? Ако сега в първата част се запознахме с професор Маргарита Ваклинова, която е изключителна, но която ни разказва за миналото, как е открита розетата, сега пък във втората част ще покажем така новите трактовки, новите идеи за това какво би могла да значи розетата. Защото нашият приятелят на предаването, историкът Елица Димова, смята, че тя не е просто няколко знака, тя има много дълбока символика в нея и влияе пряко върху така, живота и физическото състояние на всеки, който я носи. Тези неща са много важни, според мен, да изучаваме историята е много важно, защото ние постоянно живеем така с поглед към светлото бъдеще. Обаче, без да познаваш миналото си, няма как да тръгнеш към светлото бъдеще. Едно време на село бабите казваха, като видят някое дете, питаха, ти чий си? Много е важно да знаем чии сме. Защото ако не си знаем корена и какво са искали да направят тези преди нас, какво са мислили, на къде са вървяли, всъщност ние ще загубим посоката и си вървим всеки по наш път, което всъщност не е окей за всички нас като общност, като цяло. Така че тази история е една от тези истории, които са вдъхновяващите истории. Как един малък предмет, който може би е бил даден за претопяване. А защо? Всъщност... Защо се предполага това? Защото всъщност пластовете в археологията, когато се правят исторически археологически разкопки, се гледат пластовете. Тук обаче двата пласта са застъпени малко. Там, където е била тази работилница с пещичката и металните предмети, които са били дадени за претопяване, сред които е била и розетата, всъщност много се застъпва с мястото, където е била царската шатра, ханската, владетелската шатра, всъщност в по-ранна епоха. Така че е много вероятно, всъщност тя да не е била дадена за претопяване, обаче ние никога няма да разберем, според мен, дали е била изхвърлена или е била на върховна почет, просто на едно и също място.
Скоро ще имаме в джобовете си, нали? И в портфелите си. Да, навсякъде ще ни следва. Не искам да влизам в, особено в така темата на пророчествата, но има едно пророчество, в което се казва, че когато българите започнат, всеки от българите носи знака на, на българите в себе си, България ще тръгне към по-светло време. А това е знака на българина. Така че съвсем скоро ние ще го носим със себе си. С тези лични карти това пророчество може да се сбъдне. Дай Боже. Благодарим ти, Ирена. Очакваме те в следващата седмица с продължението на тази история. А ти пожелаваме сега хубав ден. А вие останете с нас. Предиобед продължава. Вижте с какво.